Здравейте! Ние сме Иво, Райна, Димана, Ливия и Алесандра. от 10 А клас сме на средно училище Цветан Радославов в град Свищов с профил природни науки, частно от ученическият съвет и клуб миротворци в училището. Нашето училище е единственото в страната, което носи името на създателят на българският химн Цветан Радославов. Ние сме част от фолклорен танцов състав Творецът с ръководител Яво Розунов и решихме да подпомогнем детска градина Слънчо, като по проекта закупим 11 броя северняшки носи за момчетата, като подарък за тяхната 65-та годишнина. Тези две прекрасни момичета са мои възпитанички още от съвсем малки. И това, което те са предприели да направят със своите преподаватели и учители от детската градина и от училище, е една прекрасна инициатива. Защото, както всички знаем, този, който инвестира в децата, той ще може да промени и да реконструира бъдещето. Българският фолклор е неизчерпаема съкровищница от мъдрост и добродетели. В училище научихме две неща, които учителите и родителите ни могат да ни завещаят. Едното са корени, а другото са криле. Гордеем се с нашите традиции и празници. За нас те са бистро кладенче с жива вода. Възпитани сме така от малки и участваме в вълшебството "Деца помагат на деца". Днес ние решихме отново да се върнем в нашето детство, заедно с децата от детска градина Слънчо. Заедно с тях ще се въртим в весела фолклорна въртележка, ще заразим децата с магията на българския фолклор, ще разучаваме народни песни и игри. С нетърпение и вълнение ще посетим детската градина "Вече знаещи и можещи". Ето я и госпожа Трифонова, директор на детска градина Слънчо. Добре дошли в детската градина отново. Много съм доволна, че се трудите за една добра кауза, която е свързана с опазването на традициите български. Радвам се и съм доволна, че сме успели да поставим основите за това, което в училище да продължите и че идвате вече при нас като хора с гражданска позиция. Мога да ви пожелая само късмет. Учителите от детска градина Слънчо запалиха искрата в нас още от малки. И се гордеем, че заедно с тях, обединени, ще завърнем българските традиции. Нашата мисия е да организираме занимания по български народни танци на децата от детска градина Слънчо, както на деца в неравностойно положение, като им дадем възможност за тяхното социализиране в една среда, различна от семейната и учебната. Ще пеем, ще танцуваме и ще играем народни песни и танци и заедно ще запазим народните традиции. Ще научим малките слънчевци на българския музикален танцов фолклор, а те ще популяризират българските традиционни и народни обичаи. Нашият роден град Свищов е град на десетки първи начинания, град на будители и дарители. Нека бъде така и за в бъдеще. Не се откъсвайте от корените си, носете ги в сърцата си.